И задача 3 е малко по-интересна. Каква е стойността на израза? Чета го 1 шеста плюс 1 втора минус 9 по скоба 1 девета минус 1 15. И преписваме си 1 шеста и 1 втора и извършваме първо действието в скобите. Като ви предлагам направо да разкрием скобите. Как разкриваме скоби? Минус 9 ще го умножим по 1 девета и ще получим минус 9 по 1 девета. Сега минус 9 ще го умножим. Тук е много важно с минус 1 15. Минус по минус ще стане плюс и ще получим 9 по 1 15 с знак плюс. От тук отново си преписваме 1 шеста плюс 1 втора. Сега минус 9 по 1 девета. Деветките се съкращават и се получава минус 1 остава. Плюс 9 и 15 съкращаваме и получаваме 3 пети. Сега на всичките тези дроби нека им намерим общ знаменател. 1 шеста, 1 втора, единица, което е 1 върху 1.